Преподобни Антоний Велики. Подвижничеството е толкова древно, колкото и християнството, но подвижниците от първите векове не напущали света. Те живели в градове и села, в семейства или насаме, а понякога и на малки групи. Монахът или самотникът още не познавал далечната пустиня. И по време и по съвършенство отшелничеството получило първите си образци в лицето на преподобните Павел Тивейски и Антоний Велики. Свети Антоний Велики се родил около 251 година в Среден Египет. Той бил дете на заможни и благочестиви родители. Бил на 20 години, когато родителите му починали. Те му оставили богатството си и грижата за по-малката му сестра. Нито ранната свобода, нито полученото наследство се оказали опасни за този младеж с вродена склонност към подвижничество. След като чул в храма думите на Спасителя към богатия момък: «Ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и раздай на сирома си, и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене». Свети Антоний раздал своето имущество. С остатъка от наследството той поверил сестра си на грижите на един девически дом и започнал подвижническия си живот. Отначало той се заселил в една изсечена в скалите египетска гробница, където го посетили и първите изкушения. Най-напред това било съжалението за света, за оставеното богатство, за любимата сестра. След това дошло жилото на плътта, най-силното оръжие на дявола против юношите. Но мисълта за Христа и за вечните мъки подкрепили Антоний и Господ му помагал да побеждава врага на човешкото спасение. За пръв път му се явил дракон във вид на жалък и немощен черен отрок, който нарекал себе си дух на блуда и се признал за победен. Но това било само началото на онази страховита борба с демоните, която продължила доста време. Юношата Антоний засилил до крайно суровостта на своето въздържание. Той не спял по цели нощи и не приемал храна по няколко дни, защото бил убеден, че силата на духа укрепва, когато слабеят наслажденията на тялото. Приятелят, който му носил хляб и вода, веднъж го намерил на земята пребит и го пренесъл в църквата за погребение. Но Антоний се свестил и отново се върнал на това особено полесражение за нови изпитания. През нощта се чул страшен шум. Изглеждало като да се срутват стените, а през отвора се втурнал орляк от всевъзможни гадове и зверове. Змии, аспиди, скорпиони, лъвове и леопарди, вълци, мечки и бикове. Всички те застрашително напирали към Антоний и му нанасяли тежки рани. Легнал на земята, подвижникът се надсмивал над безсилието на своите врагове. Ако бяхте силни, нямаше защо да бъдете много. И изведнъж всичко изчезнало. През пролуката на тавана той бил озарен от светъл лъч, от който раните му били излекувани. Като почувствал небесната помощ, Антоний възкликнал към невидимия: «Къде беше ти, благи Исусе? Защо не се появи от началото, за да изцелиш моите рани?» И се чул глас: «Аз бях тук, Антоний, но чаках да видя твоето мъжество. И сега, понеже храбро се бори, аз всякога ще ти помагам и ще те направя именит по целия свят». По това време Антоний бил на 35 години. След това той минал от другата страна на реката Нил и живял 20 години на планината при пълно усамотение и мълчание в една изоставена постройка, като зазидал входа за влизане и излизане. На това място негов приятел идвал два пъти в годината, за да му спусне през покрива запас от хляб, без да види лицето му. Минаващите по край чували отвътре страшен шум и гласове, но и гласа на Антоний: «Да възкръсне Бог и да се разпръснат враговете му». Надниквайки обаче през пукнатините на стената, те не виждали нищо. След 20 годишен подвиг Антоний вече постигнал душевен мир. От сега нататък той става старец Ава, отец на множество монаси. По околните планини изникват манастири, отделни калии на пустиножители. Понякога отшелниците се събирали при своя духовен баща и слушали неговите мъдри беседи. Когато безпокойството от хората заплашвало подвижника да го лиши от неговото безмълвие, той оставял това място и потъвал в още по-далечната вътрешна пустиня на много дни път от Нил. Там той живеел от труда на ръцете си, обработвайки малък оазис.
Демоните го преследвали и тук с заплахи, нападения на зверове, с призраци, но победителят не се боял от тях. Той учил на безстрашие и своите духовни чеда. Демоните нищо не могат. Те играят като на сцена. Преправят лицето си и плашат децата с шума и маските си. Като побеждавал природата си с почти свръхчовешко подвижничество, свети Антоний бил удостоен с дара на чудотворство и на прозорливост. Докато лекувал болни и прогонвал весове, той винаги учил излекуваните да въздават благодарност не на Антоний, а само на Бога. Не му била открита във видение след смъртната борба на душата с демоните, които препречвали пътя на душата към небето. Той видял да се възнася към небето душата на основателя на нитрийската подвижническа колония Ава Амун. Явено му било и тайното пребиваване в пустинята на преподобния Павел Тивейски, когато той посетил в пещерата му през 341 година. Своите умножени духовни дарове свети Антоний щедро отдавал на църквата. Посетил на два пъти шумната столица на Египет, Александрия. Първия път той пристигнал там в 311 година по време на гонението, предприето от император Максимин. Но Бог го запазил от мъченичество за великата задача на юнашеството. Антоний служил на изповедниците на вярата по рудници и тъмници, а след това, придружен от бедуини, се отдръпвал на 3 дни път в пустинята, както съобщава това блажен Иероним. По молбата на самия свети Атанасий Велики, Антоний посетил Александрия в 335 година, за да помогне в борбата срещу нестихналото и след Никейския събор 325 година арианство. Появата на великия подвижник в столицата направила необикновено впечатление. Дори езичниците и жреците се тълпели да видят Божия човек и мнозина искали да се докоснат до него. Той не само сразявал еретиците, но върнал в християнството и мнозина езичници. Неукият и безкнижен старец с мъдро и властно слово обранил своята вяра от надменните езически философи, с които могъл да говори само чрез преводачи, понеже не владеял официалните езици – гръцки и латински, а само египетски. Той, неграмотният, водил кореспонденция с Константин Велики и с неговите синове, като защитил своя приятел свети Атанасий от клеветите на неговите врагове. Свети Антоний бил строг към несправедливите съдии и умеял да им напомни за страшния съд и за техния дълг да бъдат милостиви и справедливи. Не изпадайте в страх, когато слушате за добродетелта, казвал преподобния Антоний Велики. Тя не е далеко от нас, не се осъзнава извън нас. За да се обучават в словесните науки, елините предприемат далечни пътешествия, преплават морета, а ние нямаме нужда да отиваме далеко заради Царството Небесно или да преплаваме морета заради добродетелта. Господ е казал, Царството Божие е вътре в нас. Ето защо добродетелта се нуждае от нашата воля. Потребни са ни силна молитва и подвизи, за да приемем от Светаго Духа дара да различаваме духовете и да познаваме демоните. Те се осмеляват да поставят на всички християни и особено на трудолюбивия монах съблазни чрез лукави помисли. Стараят се да ги оплашат чрез несъществуващи призраци и да ги измамят с коварно многословие. Но не трябва да се боим от тях, защото те са безсилни и не могат да сторят повече от това, освен да плашат. Не е трудно да се разпознава присъствието на ангелите от това на демоните. Видението на светиите бива несмутимо и придружено с радост, а демоните създават вътрешна тревога. Много пъти демоните са ме облажавали, за да се възгордея, но аз ги заклинах в името Господне. Който не е победил изкушенията, не може да влезе в Царството Небесно. Който кове парче желязо, обмисля отначало какво иска да направи от него – коса, нож или брадва. Така и ние сме длъжни да мислим към каква добродетел се стремим, за да не се трудим на празно. За да не изпаднем в безгрижие, нека си спомняме думите на светия апостол «Всеки ден умираме». Когато ставате от сън, помислете си, че няма да доживеете до вечерта. Когато си лягате, помислете, че може би няма да видите разсъмването на деня. Този, който всеки ден се приготвя за смъртта, ще се предпази от грях. Преподобният Антоний Велики преживял до 105 годишна възраст,
като запазил телесното си здраве и сила. Почувствал близостта на своя край, той завещал да го погребат тайно, за да не узнаят людите мястото на неговия гроб. Небесна радост озарила лицето му, когато дал последно благословение на двамата ученици, останали до край при него. Той починал на 17 януари 356 година.